Въведение за филма "Достатъчна е една песен". Идеята за този филм се роди от събитие, което промени животът и кариерата ми. Филмът ми започва с "Разведох се". Колкото и драматичен да беше този период за мен, желанието ми филмът да има хубав край надделя. Много от емоциите ми е трудно да изразя с думи, затова музикалното въздействие е силно като присъствие. Чрез филма искам да покажа, че независимо от предизвикателствата в живота, които са драматични за нас, те могат да се променят със сравнително лесни подходи и да имат хубав край. Този процес на създаване на филми с цел психотерапия на мен ми донесе много ползи. Това е групов процес и благодарение на групата с ръководител Румен Рачев успях да разбера и осветя и най-тъмните места в душата си и да я излекувам. Достатъчна е една хубава песен, за да достигнеш до свободата на душата си и да преплуваш океани. Достатъчна е една хубава песен, която би могла да се изпее милиони пъти и не би било нужно много, за да се научим да обичаме повече. Спасението е в любовта, която не познава граници, разстояния или място. Тя няма възраст. Може да дойде изгубена сред хората или притихнала в нечия песен за една усмивка, за едно ридание.